И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Скоплей и тук при мен е Беги Кастър. И така, това е откриване на новия канал, защото в този искам да направя малко повече неща, обаче регистрацията в Google в този профил ми пречи. И така, сега тук си махнах регистрацията в Google и мога да правя повече неща. С една дума трябва да такова. Трябваше да си направя нов профил. Не ме интересува, нали. Искам само да си направя нов профил. Ако видя, че няма успех, може да се продължа в стария. Но не знам, ще видя, надявам се. Който гледа този клип, който се е абонирал и който не се е абонирал, да се абонира за него, за да може да си възвърне сабскрайбърите. Да, засягам само и да продължи да качва геймплей. Само един, този на Беги Кастър. Може и него да посетите. Нали, той има 30 абоната. И през 100 сабскрайбъра гледам, че ще прави giveaway. Да, 100. Колкото по-бързо получи 100, толкова по-бързо ще направи giveaway. Да. Така, очаквайте скоро дизайн, който ще бъде направен от Николфо. И така. Аватара ми, между другото, е направен от Беги Кастър. Тук само малко не се вижда. Но след тая това беше. Абонирайте се за мен и за Беги Кастър и чао!